Как стои въпроса? Стои закован с закон. Както при българските банки, така и при чуждестранните има закон, който задължава банка за съхранение на клетки да има сключен договор с друга такава банка или лечебно заведение, което има право да съхранява биологичен материал. Независимо от причината за прекратяване на дейност на банката, въпросната бекъп банка приема всички съхранени клетки и продължава да се грижи за тях. В България това е задължително условие, за да може банката да получи лиценз за дейност. Това означава, че ако биорегенерация обяви несъстоятелност, не дай си Боже, има подсигурена тъканна банка, важно, на територията на България, която ще поеме съхраняваните от нас проби и ще продължи да ги съхранява и тя по правилния начин. И съответно родителите могат много лесно да се свържат с приемната банка. И ако имат възражения относно така създалата си неприятна ситуация и за нас самите, да си потърсят правата въз основа на българското законодателство. А сега си представете, че клетките са съхранени някъде в чужбина, в банка, която съхранява проби от цял свят. Колко време и ресурси би ви отнело, за да разберете, че банката е фалирала, къде се намират клетките ви и да си потърсите правата? А ако не знаете местния език и не сте запознати с директивите, кой ще запознат с директивите на всички процедури там в другата държава? Помислете си само, кой носи отговорност и кой ще ви даде информация за вашата проба. Отговорността е ужасно размита и могат да ви прехвърлят от отдел на отдел до безкрайност. Обаче, да ви кажа, по въпроса с фалитите, колегите от офиса, които са на трудов договор, не са така на свободна практика като мен, могат да ви разкажат много интересни неща, така че попитайте ги в коментари. Аз съм Диляна, майка и фен на столовите клетки, както казахме, на свободна практика. Да ви сте не!